трябва да търсим. След футбола за купата с Лудогорец, старш треньора на Берое, господин Петър Хупчев, мнението ви първо за този матч? Моето лично мнение е, че изиграхме мача като отбор, като колектив. Това казах и на момчета в съблекалната веднага след мача. За мене, въпреки отпадането, те израснаха с този матч много повече като личности и като колектив. Това е основата, върху която трябва да градим. Друг е въпросът, че има много грешки, много елементарни грешки, много притеснения от това, че играем срещу шампиона на България, носителя на купата. Трябва да бъдем по-спокойни. Всеки трябва да вярва в силите си малко повече, но като цяло мисля, че се показахме, а това не е само, но сигурен съм, че няма да бъде само мое мнение, като един колектив. В спорта обаче и в футбола е така. Хубавите неща свършват до тук. За съжаление, ние сме отпаднали. Много е лесно сега да кажем, ами да гледаме напред и да забравим по най-бързия начин матч. Би трябвало да извадим някакви изводи, ще се опитаме да ги извадим и поне пред вас, пред вашата камера да не казвам какви са ни целите, нали? Остават си и ще ги търсим с още. Мисля, че имаме поводи да бъдем още по-уверени в това, че можем да играем в първата шестица. Предвид факта, че отбора Грасен след повече от 70 минути с човек по-малко, все пак имаше и своите шансове за отбелязване на гол поне на 3 пъти. Доволен ли сте от себераздаването? Това обясних преди малко. Това е основата, върху която трябва да работим и да се развиваме още повече. Ясно е, че картон в 10-та минута ни обърква всички тактически планове, още повече пък в на стадиона на Лудогорец, но самото държание на отбора ми вдъхва голям оптимизъм. Пак казвам, аз и знам възможностите на всеки един от отбора, знам възможностите и на отбора като отбор. Но мисля, че продължаваме да се развиваме и там трябва да работим най-вече. Притеснява ли ви, че това отпадане за купата може да свали малко тонуса в отбора или? Зависи. Аз лично го приемам последния начин. Ако бяхме отпаднали с две категорични загуби за Лудогорец, може би. Но начина по който се опитахме да се надиграваме с този отбор, би трябвало точно обратния ефект да има, но това са хора все пак, това са живи хора и може да окаже някакво влияние. Ние от наша страна ще направим всичко възможно да не го допуснем. Благодарим, успех!